се обърнем. Защо? Как реагираме на агресия? Разказът на нападнатата жена от Бургас и коментар на психолога Маргарита Бакрачева. Могат ли да бъдат защитени работниците, които не са получили заплати? Диана Йорданова от ГЕРБ. Транспортът, проблеми и решения. Министър Ивайло Московски. Колко сигурно е електронното гласуване за членове на Висшия съдебен съвет? Гост Румен Георгиев. Защо не трябва да преподписваме договорите с мобилните оператори след отпадането на роуминга? Детайлите от председателя на Комисията за защита на потребителите Димитър Маргаритов. Мръсни и яростни, в търсене на бойлера или кои са най-куриозните коментари, вдъхновени от спирането на топлата вода в София. Актуалните теми и точните събеседници. Само в денят започва всеки делник от 6 до 9. Денят започва с култура, ще видите. За българската култура. Въпроси, промени, проекти и решения. Министърът на културата Боил Банов, гост на Денят започва с култура. Австралийският хореограф Тобая Бултс, проект в Дерида Денс Център. Солисти на Мариинския театър и младите виртуози от оркестър Бисквит с концерт в София. За първи път в България и Европа фестивал на огъня и нестинарството. Автентични нестинари от Странджа и бъдност за талантите на България. Гледайте Денят започва с култура в четвъртък от 9.15 по БНТ1. Съживете миналото на вашите предци. Дарете история. Направете го заради паметта, заради героизма и великите идеи. Колко важно е всичко това, разбрахме със спасяването на свещеното знаме на Бенковски. Станете дарители на история, дарете памет на бъдещето. Направете вещ на предците ви, помнеща важна страница от времена на геройство и саможертва, част от фонда на Националния военно-исторически музей. Контакти за връзка може да намерите на официалния сайт на музея. Нека пазим устоите на памета. Дари история. Специална кампания на БНТ и на Националния военно-исторически музей. Очаквайте и много репортажи за героизъм, човечност и достоинство. Добър вечер с последните за деня новини. Само няколко дни след като стана заместник-министър на регионалното развитие и благоустройството, Павел Тенев подаде оставка заради скандална снимка с нацистки поздрав. Тя е направена преди 9 години и на нея Тенев отдава поздрав към две восъчни фигури на нацистки офицери. Премиерът Бойко Борисов веднага е приел оставката. Снимката с нацистския поздрав предизвика буря в общественото пространство през последните часове. След изключително негативни реакции от неправителствения сектор и опозицията, заместник министърът Танев подаде оставка. На извънреден брифинг в Министерския съвет той поясни, че снимката